Включваш контакта, тръгва тихо навън, е тъмно, а вкъщи мир. Докато спим, тя се пълни бавно, сутринта е готова за старт. Светкавичен ритник и тръгва напред, сякаш вятър я дърпа по пътя. Няма масло, няма грижа в сервис, само караш и няма да спира. Стъклен покрив, виждаш небето, голям екран грее отпред. Всички гледат, всички искат да стигнат до този ред. Тесла, Тесла, тръгва без шум. Тесла, Тесла, като в сън. Всички се гонят да бъдат като тях, но те са крачка пред всички в града. Модел S, Модел 3, Модел E, Модел X, Модел Y е номер едно, най-продаван е по света. Модел S лети по прави отсечки, като стрела през нощния дъжд. Модел 3 е за всеки ден, лек и бърз и готов за път. Модел Y взима целия свят, всяка улица знае името му. Модел X отваря вратата широко, като сцена за новия вкус. Пиксел слив, виждаш небето, голям екран грее отпред. Всички гледат, всички искат да стигнат до този ред. Тесла, Тесла, тръгва без шум. Тесла, Тесла, като в сън. Всички се гонят да бъдат като тях, но те са крачка пред всички възгада. Модел S, Модел 3, Модел E, Модел X, Модел Y е номер едно, най-продаван е по света. Няма пламък, няма дим, само ток и светъл път. И докато всички копират, те вече правят следващ скок.